беше ми докарал някакви цаки. Само за тренировки на тенис от чула. Ли го? Да, бе. Какво амазонска работа бяха? А, Амазон? Да. И струваха луди пари някъде. Не луди пари, не чудеса. Цивилизирано. Цивилизирано за тренировки по тенис. На корт там няма нищо ефтино. Май да. При моторите. Ако тръгнеш на Марко и неща да купуваш, мали. Хиляди, хиляди. Хиляди, то едно яките е хиляда и кусур. Не да ли? Само якето. Каската е хиляда. Всичко по хиляда. Всичко по хиляда. Айде, ръкъсти ще са 500. Айде, по-ефтини 500. Смятай. Що са 200? Що са 200? Що са 200? Пак хиляда. 500. Ти представиш някой наистина да се окаже сложил цената за едната ръкавица. А, ти е лудо направо. Ти някой, само някой китаец може да го направи. Ти е мисъл. Обувка, ако се загубиш едната обувка, си купиш едната. Ти е мисъл изради, не би се чудил. Нещо такова да направи. Дето коментирахме, нали, така за Максима беше за мотора. Как ги закачват, нали, тъй че да се разби на първото каране. Да. Няма значение, парата, нали, програма. Не, ми как? Още не. Те. Да. Е, седам, те сваляна. А, те. Поянете. А, за лишовете не свалям много. Те ли? Добре. Окей. Okay. Няма такива стръмни участъци. Еми, давайте. Окей, хай. Сваляма, но те са в началото. Къде сега, бе? А, там. Значи, да, насам. Ха, 100%. Това е малко като фън парк. И, да, бе. Их, тука кой яко. Вау! Wow.
Споко е! Ей! Да, да. Върши, върши. Опа! Тия здравчета са навсякъде. Надолу още има. Ко стана? Идвам, идвам.
Ми то вие го махнахте. Браво. Единствените хора, които работят за пътеките. Не е проблем. Не това късмет беше за кантарено тук. Късмет, аз гледах, че и тъй. Да, да. Не ясно, че има тази нещо голям. Просто тук такова дърво. 10 метра е това, много голям. Да. Ей, Бояне, единствените хора, които бачкат за пътеките. Единствените хора, които бачкат за пътеките. Те може би още не са карали куба. Дай от другата страна да го пърнем. Да, виж колелото, аз ще го бутна, то не е толкова тежко това. Е, хубаво ли, що да? Да. Аз така. Да прекарам. Пусни го, аз ще го засиля, бягам. Виж, тук е цели, да не стъпи. Стига, стига. Няма да се върнем на пътя. То няма смисъл вече. Няма да се върнем на пътя. А сега те ще ми напечу. Да бе? Така е. Природа. Да. Кой ще минава, е? Пак тука, бе. Ще местим ли? Трябва на страни. Ще са леки, ще са леки. Това на страни, едно по-друга. Я първо да трябва да го прехвърнем. Ей, така дърпи се, де. Сега. Дигаме го и го засъваме. Ако успе... Не, суркаме го надолу само. Защото тук ще започнем. Чакай. А, е там не... Малко да ми... То май не може. А, може. Аз мисля, айде, готово. Това ще мине, според мен. Направо го засъваме надолу. Е, тук е, обаче тук е тяхно съжище. Но това вече ще заклини в дебелата част, и че не е проблем. Да. Свалете, за да се вдигне върха. Свалете долу, ниско да бутаме. Ниско колкото можеш по-ниско. Това вече само от тия деца. Как то не е толкова страшно? А, ти беше. Така е, така тук е на смена скорост. Яко, яко.
бахти. Пътеката направо се блокира на цялата. Еми, да. Никой не е пуснал от тук от великите клубове сленски. Явно. Не е вярно. То стопли отдавна. Еми. То стопли отдавна. Не се правят труда, бе. То за тях, бе, то не е за нас. Аз я го пуснал още един път в лято, я не го пусна. Чакай, надолу, следете надолу леко. Ама аз забравих, бе. Да. Те такива леки пътеки не пускат. Да, бе, да, бе. Не пускат ти. Чай да го завъртим. А, ей те. Чакай, Петю. Айде готово. Айде. Аз скоро като дойдем направо, отгоре и дойдем на хората. Казва. Да, да. Не толкова към една да тропа само изишло, но там е стъмотно. Wow.
Ко стана е, Печо? Направих кълбета. Тъй ли? Направих кълбета. Ама всичко е наред, да. Ма къде? Е, на пътечката. Подхлъзна ми са предницата. Тука? Да, спрах се в дървета. Баси мамата. Ами, защото не се чувате вече. Да, да се забавяме вече и работа е ясна, че е встава. Да. Айде, идвайте!
Нормално бе, конченца. Няма страшно. Споко, споко. Да, е тук някъде, е тук. Да, Тук не. Няма тук пътека. Съмнявам е там, но ама не знам. На картата на приложението, че не знам за вас, но 4-5 е, ние учили 5 да се заберем. Ще ме се бъркат другите планове. Айде, айде. Предлагам те. Аз мога там да се пребера, ако искате нещо да правите, но не мога да се правя. Не, не. Няма нищо да правим. Айде.
Да бе, той беше. Виждал ли си Печо скоро? Да, да, аз го изчаквам. По принцип тук не съм, защото тук няма нещо. Добре. Еми той с две катери с по-малки гуми, то друса повече. Предполагам, че скоро с по-малко. Накрая вече направото не съм го. Да, той си ще дойде. Ето го. Еми ай надолу. Той ще настигне. Здрасти. Здрасти. Яко. Добре изглеждате двамата. Ли като истински маунтин байкери, бе. Еми ко. Класически.